Да, да. Се напълни. Трябва да се напълни с такова. Тя най-че пощана с теб. Чух, че изгорял като факла. От втори опит, да. Още не е рано. А те услужи, много удачно. Не създаваме достатъчно топлина, Не създаваме. Не. Ай, вятъра не ни помага. Ага. Още не. Оно. Ето изду се! Бе, изду се, ама е далече от... Тръгна! Къде отива? Роско! О, но! О, не! Казах ли ти за къщата? Готова да подпали нещо! Да. О-о! Запали се. И пада. Запали се и пада. Точно така, запали се и пада. Поне е на пътя. На пътя. Дали? Не. Я увлечение. За да ходим да